Днес чухме Евангелието от Матей. Един текст, който като че ли нищо особено не ни казва. Пред Спасителя водят един хром човек и когато Спасителят ги вижда, казва, че поради тяхната вяра на него му се прощават греховете. Тези думи отново стават повод за осъждане от страна на представителите на духовната власт, които казват, че той богохулства по този начин. И ако тук трябва да разширим тези думи, богохулства за това, защото единственият, който има право да прощава грехове, е сам Бог. Виждайки техните помисли, Господ казва, че за да разберат те, че Син човечески има власт да прощава грехове, той казва на разслабения, взими си постелката, одър, стани и ходи. Тук отново едно обичайно чудо, подобно на много други, с които сме свикнали да се срещаме, четейки Свещеното писание. Има два или три аспекта на този текст. Исус Христос нарича себе си Син човечески. Той прощава грехове и изцелява един немощен човек. Има различни трактовки на това какво стои зад обращението Син човечески. Едната, с която сме свикнали, е, че тези думи не означават нищо повече, освен аз, човека, имам власт да ти простя греховете. Тоест, според това разбиране пред нас се разкрива земното естество на Господ Исус Христос. Другата гледна точка, която считам за по-правдива обаче е, че зад тази титла, както още я наричат някои, стои особен образ, който идва от книга Даниил. В книга Даниил, 7 глава, ние четем пресъздаден един особено така апокалиптичен образ. Бог стои на своя трон и към него идва един на небесните облаци, като Син човечески, който бива доведен до Бога. И на него се казва, на същото място в следващия стих, бе дадена власт, слава, над всички народи и царството му няма да има край. Този мотив бива отразен и в други неканонични книги, т.е. книги, които не са в Библията. Което е интересно в този сюжет и в този текст от книгата на пророк Даниил, е, че еврейският текст и гръцкият текст се разминават, защото в единия се казва, че той идва до Бога, а гръцкият текст казва, че той идва като Бога или изглежда като Бога. И ако ние направим тази връзка между Синът човечески Исус и този небесен Син човечески, който слиза някакси там от небесното царство, от неясно къде, от духовният мир и изглежда като Бога, то това оправдава думите на Спасителят, че той има власт като Син човечески да прощава грехове, защото е като Бога. По този начин пред нас се разкрива особената власт на този Син човечески, който ние изповядваме като наш Господ. Именно затова в Свещеното писание има толкова много начини, по които се определя личността на онзи, когото наричат Исус, Синът на Мария. Веднъж той е Христос, веднъж той е
Син Божий, Той е също така Син човечески, както стана ясно, и Той е Господ. Зад всички тези обращения се крие желанието на църквата да покаже, че тя не изповядва обикновен човек, но нейната вяра е в Исус именно като Бог. И именно за това ранната църква започва да развива особен култ към личността на Спасителя, който включва кратки обращения, вероизповеди, молитви, песни и така нататък, и така нататък. Всичко това идва да покаже, разбира се, в строгата рамка на Евангелието ние много може да разсъждаваме как трябва да разбираме текста, но за нас остава именно важно това, че за нас Спасителят има онази власт, която е потребна на човека, защото човек не се нуждае от Бога само за да му служи. Но човека знае, че е в особена връзка с Бога, която предполага онази взаимност, при която Бог се грижи за човека. Но Той се грижи именно защото е такъв. И ние го изповядваме като властимащ. И ако Исус Христос беше обикновеният онзи Месия от старозаветен тип, какво искам да кажа, просто потомък на Давид, каквито са очакванията на евреите, той ще бъде потомък на Давид. Тогава ние не можем да вършим това, което вършим в момента. Ние не можем да му принасяме молитви, ние не можем да очакваме благодат, защото той е човека, потомък на Давид. Но за нас той е много повече. Той е именно Синът човешки, който в нашите нужди, в нашите трудности може да ни помогне. Бидейки носител на онази особена сила, която наричаме божествена и може да изцелява, да опрощава, да въздига, да милостиви и да прави за човека всичко онова, което е характерно единствено и само за човеколюбеца Бог. Амин.